Здравейте! Представям ви фотокнижките на фотостая за завършване на детска градина. Вместо всички албумчета да са еднакви, всяко едно от тях се изработва индивидуално за всяко дете. В тях има по 2 или 3 индивидуални снимки на вашето дете. Снимка на ръководителите, индивидуални снимки на всички деца и обща снимка на групата. Качеството на изображението и печата са много добри. Представям ви първото албумче. То е кръстено Свежест, защото е наистина много свежо. В него има 3 индивидуални снимки на вашето дете. Отпред е то със своето име. Вътре са другите 2 снимки, както и информация за детската градина. Следващата страница, следващите 2 страници са за всички деца от групата, които имат индивидуални снимки. Искам да ви покажа само дизайна, шрифтовете, облачетата и идеята. Следващите странички са за обща снимка на групата на детето, както и за нейните ръководители. Това албумче, както казах, се казва Свежест и с меките му страници, каквито е в случая, е на цена от 24 лева. Има опция да бъде с ламинирани страници, твърди ламинирани страници, като това. То е същото като оформление, но страниците са му твърди. Цената му вместо 24 обаче става 28 лева. Втория вариант, който мога да ви предложа, е това албумче. Кръстил съм го Flexi, защото е наистина много интересно като дизайн и като оформление. Ето го и него. Отпред с изключително интересен дизайн и свежи цветове. Отново е детенцето, вашето дете, випуска, името му и детската градина, която завършва. Отпред има втора снимка на детето на първата страница и индивидуални снимки на всяко едно от децата в групата. Следват снимки на ръководителите, а отзад е общата снимка на цялата група. Интересното при него е, че може да стои както по този начин, поставено примерно на секция, на шкаф, на рафт. Може да стои и така. С твърди, ламинирани страници и интересен дизайн. Това албумче е на цена от 28 лева. Третия вариант, който мога да предложа, е ето този. Кръстил съм това албумче Забава, защото е с много забавен дизайн. Отново е индивидуално. С интересни шрифтове, с интересни картинки, но въпреки това снимките на детето изпъкват на фона на албумчето. Първа, втора и трета снимка на детето. Интересен шрифт. Випуск. Къде е завършил. Следващия разтвор са всички от групата. Интересно са подредени. Наистина с хубав шрифт. Ненатрапчив дизайн, но също така и свежест. Много следват ръководителите и обща снимка. Интересното при това албумче е, че в случая е синьо, защото е за момченца, има много лек син нюанс. А за момиченца е по
по същия начин, само че леко розовее. Тъй като е с ламинирани страници, с твърди корици, цената му е малко по-висока. Цената на това албумче е 38 лева. Надявам се да ви харесат. Хубав ден!